Има място, всеки са всички. А кой е шаман тук? Ви се познаете. Коалиция продължаваме промяната, Демократична България тръгва с амбицията, разбира се, най-малкото да повтори резултата си от предходните избори, т.е. на предходните избори, гласовете, които имахме по-отделно, да ги запазим. Разбира се, стремим се и да надградим на това, което спечелихме през октомври. Важното е ние да сме първа политическа сила в държавата и да направим следващото правителство. Това е важната част от тези избори и важно е да преодолеем модела, който се казва ДПС ГЕРБ, защото те управляват държавата по един и същ.